Добър вечер, уважаеми зрители! В изборния ден, 9 юни, започва извънредната емисия новини на телевизия Шумен. С мен Диляна Добрева. Ето и какво ще видите в емисията днес. Шумен гласува за своите 6 нови депутати, както и за представители в Европарламента. За какво и как гласуваха кандидатите за народни представители от Шуменско? Ще успеят ли секционните избирателни комисии да попълнят без грешка протоколите си за допълнителен финансов бонус? Изборите 2 в 1 са в ход. България и Шумен гласуват за народни представители и евродепутати. 184 105 избиратели в Шуменско са с право да определят новите 6 депутати от областта. Малко над 162 000 са тези с право да гласуват за Европарламент. Според последните данни на районната избирателна комисия, активността в парламентарните избори е 18,10%, а тези за Европейски парламент е 19,66%. През деня няма сигнали или данни за изборни нарушения, а заради софтуерен проблем в машините, гласуването в две секции премина изцяло на хартия. А сега с жива картина от изборния процес включваме от една от шуменските секционни комисии колегата Красимир Кънчев. Добър вечер, Краси! Здравейте от избирателна секция номер 71, която се намира на улица Съединение в един от пенсионерските клубове в град Шумен. Както виждате зад мен, в момента има избиратели в секцията. Може да видите и урните, че има доста и хартини бюлетини и извадки от машините, които сега и показва колегата Николай Георгиев с камерата. Иначе повече подробности относно това как премина изборния ден. Преминава все още, разбира се, изборния ден в тази секция. Сега отеният председател, господин Кристиян Димитров. Здравейте, господин Димитров. Здравейте, добър вечер. Вашето впечатление е как преминава изборният процес в днешния ден, при все, че винаги си говорим за избирателната активност и към последните официални данни за област Шумен тя никак не е висока, може би малко под 20%. Ами, избирателният ден минава относително спокойно, нямаме ли сме някакви проблеми или оспорвани от страна на избиратели. При нас наистина, като че ли избирателната активност е доста висока, към момента тя се движи някъде между 35 и 40% за секцията. Тези избори са малко по-трудни от към обслужване, поради... Защо? Поради наличието на два избирателни списъка и общо 4 урни, в които се поставят бюлетините и хартиените разписки от устройства за машинно гласуване, в зависимост за кой тип избор гласуват гласоподавателите и по какъв начин. Това предизвика ли до проблеми спрямо самото упражняване на вота от страна на избирателите? Какви са наблюденията? Ами, не, на този не се е случило. Надявам се, през следващия час половина да не се случи да има някакъв проблем породен от това, но за нас като членове на комисията сигурността изисква доста повече внимание и концентрация и усилия, за да насочваме избирателите и да следим дали всеки поставя своята хартия на разписка или бюлетина в правилната урна. Аз така напросто око не мога да преценя дали хартиените бюлетини са повече в урните или извадките от машините, но вие имате ли наблюдение? Ами... Какво предпочитат хората като начин да изразят вота си? Като цяло, по-голяма част от гласуващите са хора на по-висока възраст, но въпреки това със сигурност съотношението в полза на хартиените разписки, но не мога да ви кажа каква полза. Това ще стане ясно, когато вече обработите резултата и попълвате протокола. Добре ли преминаха обученията, имате ли притеснения относно протоколите, защото много се говори по тази тема? Не, всичко общо ни е ясно. Бяхме присъствали на обучение всички членове на секционната избирателна комисия. Повече от нас са били и преди на избори, така че нямаме притеснения относно протоколите. Спокоен и така, по-резонно законен начин по протичане на изборния процес при вас. Да, мога да потвърдя. Мога да потвърдя, че това е така. Благодаря, господин Димитров. Лека работа и спокойно да бъде нощта в районната избирателна комисия. Благодарим на господин Кристиян Димитров, председател на 71-а секционна комисия. Както виждате, тук все още има хора, които гласуват. Има още време до края на изборния ден. Той приключва в 20 часа. По необходимост може да бъде удължен с още един час до 21 часа, ако има хора пред съответните избирателни секции. Така че, уважаеми зрители, възползвайте се от това си гражданско право и изразете своя вот. Това е от секционна комисия 71 в Шумен. Така
такава е ситуацията в градските секции. Ниска избирателна активност отчитат председатели на комисии по селата в района. В Салманово и Мараш изборният ден протича спокойно. Вижте още в репортажа на Гена Генева. Теменужка Желева и съпругът ѝ гласуват на всички избори. Искат България да има редовно правителство, което да подобри живота в страната ни. Общо взето гласувахме, но не сме доволни. Да се устояват на обещанията, да ни оправят града, да стане по-красив квартала, улиците. Много са нещата, но... А защо човек трябва да гласува? Еми за по-хубава България, но... Демокрацията мисля, че нещо ни не задоволява. Трябва работа, трябва промяна. Не може без нищо. Само да гласуваме и хората за това не гласуват, защото няма на кого да разчитат. А защо лично младите не гласуват? По-възрастните те се знаят. Ние се знаем старите. Младите не гласуват, нямат интерес, не ги интересува нищо. За кого да гласувам и да гласувам и да не гласувам, казва, тъщата работа, аз много ще разговаря с нашите. Въобще не ме интересува. Вика, ви трябва да гласувате, не аз. Аз съм натъсвал за вече, не за мен, но погледнете улиците, за да сме добре, трябва да не можем да излизаме извън България. Да сме щастливи, да не виждаме. От като излезем Румъния или не виждаме какво е, така че... Без проблеми стартира изборния ден в секционните избирателни комисии в Мараш, Салманово и квартал Дивдядово. В нашата секция нормално стартира изборния ден, без някакви сериозни нарушения. По принцип нямаше нарушения. Към момента сравнително добра активност. Все повече хора започват и с машина да гласуват, но долу-горе е еднакво. Изборния ден стартира нормално, нямаме проблеми. Избирателите са малко като цяло. Към момента 54 човека гласуваха. Няма наплив от хора. Всичко върви добре. Каква е избирателната активност? Гласуват ли хората? Еми идват, да. Почти няма. Много рядко остава без хора тук. Откакто сме отворили, има хора. Нямат проблем с машината, всичко си? Който иска машина, който иска хартиена бюлетина, гласуват си и повечето и за двете гласуват, и Европейски парламент, и народни представители. Според жителите на малките населени места, новите депутати ще трябва да работят усилено, за да върнат доверието им към изборния процес. А сега в емисията новини на телевизия Шумен в изборния ден поглед и към това как правото си на глас упражниха и кандидати за депутати за национален парламент от Шумен. Те предпочетоха по-ранните часове, за да отидат до урните. Вижте подробностите сега. Своя глас за двата избора даде в секция в детска градина водачът на листата от ГЕРБ Любомир Христов. За какво гласувахте днес? Гласувах с надеждата да бъде съставено правителство с пълен мандат, за да спрат експериментите, за да спре хаоса в държавата, за развитието на България по мнение европейски път и да приключи илюзията, че някой ще дойде да ни помогне да се оправим. Кандидатът от листата на партия Възраждане Ивайло Обретенов избра да гласува в секция в средно училище Васил Левски. Може би още от преди 10 дни актуалният въпрос беше война или мир, а не кой ще спечели изборите. Де факто не знаем кой ще спечели изборите, така че не знаем, че ничи ги спечелим така или иначе. Очаквате ли да се състави сравнително бързо правителство? Много зависи как ще нареди парламента, но предполагам, че се опита да направят това, което направиха на предходното 49-то народно събрание, но дали ще имат възможност и сили, ще видим след като се проверят бюлетините, като един какъв резултат и кой колко мандата е взимал. Професор Катя Кайрякова от листата на БСП даде своя вод в секция в училище Илия Рашков-Блъсков. Гласувах с надеждата за едно бъдеще, в което националният интерес да бъде поставен на първо място и думи като морал и ценности да носят в себе си съдържанието, което заслужават. Очаквате ли да се състави сравнително бързо правителство след изборите? Очаквам всички партии да загърбят тясно партийните си интереси
и да докажат, че са там в интерес на българския народ и да направят това, което целият народ очаква. Всички кандидати си пожелаха да се състави бързо правителство с пълен мандат. Като важни за Шумен определиха и местните управленци изборите. Вижте коментарите и как гласуваха кметът на Шумен, председателят на Общинския съвет и областният управител. Шуменските управленци дадоха своя вот на изборите за Народно събрание и за Европейски парламент. Кметът на Община Шумен, професор Христо Христов, упражни правото си на глас и в двата избора. За бъдещето на нашия народ, за бъдещето на шуменци и за най-доброто, което предстои за България. Очаквате ли да се състави бързо ново правителство? Всички го очакваме, всички го искаме и се надяваме. Дай Боже, след тези избори нашата страна да има едно стабилно, устойчиво правителство, което да може да изкара целия си мандат, защото тази липса се отразява на местното управление. На нас, местната власт, това много ни пречи. Като конкретен пример мога да посоча, че в момента можехме да подпишем споразуменията по държавния бюджет с Министерството на регионалното развитие и това ни се случва именно по тази причина – липсата на стабилно правителство. С надежда за по-добро бъдеще на страната своя вот даде и председателят на Шуменски общински съвет Асия Спарухова, която сподели и очакванията си от бъдещото управление на страната. Всичко, което касае доброто развитие на нашата страна, на нас като граждани, са важни като въпроси и час по-скоро трябва те да се осъществят. Според вас ще бъде ли създадено сравнително бързо ново правителство? Както казах, днес гласувам с надежда и всички сме с тази надежда наистина да има ново правителство и да почне да се работи в името на нашата страна. Областният управител на Шумен професор Добромир Добрев, който избра да гласува с машина, също изтъкна необходимостта от стабилно управление начело на държавата. Това ще допринесе за във всяка една посока, включително за усвояването на европейските програми, където сме много назад, и за възможности да се работи по инфраструктурни проекти. Примерно проекта Дунав за водоснабдяването на Шумен. Той категорично е свързан с това да има редовно, стабилно правителство, което да обърне внимание и да го задейства наново, да го рестартира. Допълнителни 25 лева ще получат членовете на секционни комисии, предали без грешка протоколите в изборния ден. Дали вярното попълване на числовите данни от гласуването е мисия възможна, вижте сега. Катя Петрова е председател на секционна комисия вече трети път и смята, че и на вота 2 в 1 ще предаде изрядно попълнен протокол, за което всеки член на комисията ще получи 25 лева допълнително. Имала съм такива, тайната е много да се внимава, правилно да се броят бюлетините, да се записва правилните цифри, просто наистина много внимание, за да бъде всичко точно и засичане след това. На тези избори очаквате ли малко по-голямо забавяне предвид това, че се гласува смесено, че изборите са 2 в 1? Да, определено ще бъде по-сложно, защото всичко е по 2. Това, което на предните избори сме го правили, сега трябва да го правим 2 пъти. И за двата избора. Амбицирани да предадат протокол без грешка след края на изборния ден са и в 58-ма секция в Шумен, където по списък гласуват над 900 избиратели. Не само финансовият стимул е важен, водещото е да няма съмнение в резултатите от вота, казва председателят на секционната комисия Юлия Николова. Просто като граждански дълг да си свършим съвестно работата, да предадем верни протоколи, нали, да няма манипулации и така. В област Шумен 319 избирателни секции ще предадат протоколи след края на изборния ден. Колко от тях ще бъдат коректно и вярно попълнени, предстои да разберем. Това беше извънредната емисия новини на телевизия Шумен за днес. От мен, Диляна Добрева, и от екипа ни, приятна и спокойна вечер!